Представил съм си винаги да съществува някакво място някъде, където хората се оприщят, просто полудеят, полетят, да има възможност да споделят идеите си един с друг, без да се страхува дали някой ще ги приеме или не. Не искаме ние да направим нещо и да кажем, ето това имате нужда. Аз искам да питам какво. И според мен е по-добре още от самото начало да тръгнем отворено, да имаме диалог, за да направим нещо, да направим център, който ще може да... Ще може да събере всички. Защото всеки малко или много ще интегрира в него част от това, което иска да постигне или част от това, за което мечтае. Трябва да е къща, даже така го наричам, Цетри къща. Идеята беше, че под един покрив можем да съберем различни лаборатории, различни стаички, които да напълним с някакво съдържание, някакво изкуство. Нещо като една стая за фотография, една стая за видеообработка, една стая, примерно, за аудио или звукозаписно студио, където хората да имат някакъв свободен достъп с единственото условие продукта, който правят там, да остане също свободен. Тоест не говорим само за някакво презентативно пространство, но и по-скоро за лабораторно. Случвало ми се да го видя това пространство и то обикновено се случва между те някакви секунди ли са, че е различно по всеки човек. Преди да се събудиш и след като сънят е напуснал. Так. Искам ми се, когато някой ден дойде някой малко човече на 20 години с някаква идея, някой да му каже какво си мислиш и то да има възможността да каже всичко. Няма. И трябва ли? Трябва да се създаде. И това ще бъде наистина култово място, аз съм сигурна. На много нива в България липсва тази начална фаза на катализиране на един творец. Оказва се, че това нещо назрява в главите на много хора и от нашото поколение, от поколението малко преди нас. Защото освен институциите, в които може да се случва изкуство, трябва да има и отворени места, на които непринудено да се случват неща. Гледах една инсталация много готина, която беше на черно пространство с един таблет. И всеки можеше да рисува в това пространство, той е триизмерно, да си снимаш цвета и да си не рисуваш нещо. И никой не може обаче да трие. Едно пространство, което няма граница. Тоест границата му зависи до къде можеш да го нарисуваш. Или съответно да го измечтаеш. Вок се създаде в 2004 година и там именно се зароди идеята да имаме някакво пространство, което да е физическо пространство, не само интернет пространство, в което всеки млад автор, имащ отношение към компютърно генерираната музика, ще може свободно да твори
и да създава своето изкуство. Независимо от музикалната индустрия, реално имаше огромен интерес от целевата ни група, която са млади хора с изявени дарби, нали, таланти в компютърното музициране и звукообработка. Дойдоха невероятно много млади хора, хора от форумите, от предимно от интернет пространството, защото именно там се заформиха и Vox, и други подобни организации и проекти. Хората от нашото комьюнити и хората, които се запознахме покрай лейбъл, имат нужда да промотират по някакъв начин някъде това, което правят. И ние направихме два конкурса. Първият конкурс е ремикс. Изведнъж се оказа, че към това има огромен интерес. Огромен просто. Аз и много хора представиха своя музика за по-малко от месец. За месец, примерно, на 150 парчета ремикс на въпросното парчето Нео. Бяха публикувани в сайта. И това нас ни убеди, че в България има едно такова общество, което има нужда да се изявява, има нужда да твори, има нужда да показва. Самата група сътворихме, опитвайки се да правим преработки на фолклорни песни. По едно време установихме, че ни се отдава и след това заменихме фолклорните песни, които всичките са подкрепи в Томас Лиценс, разбира се. Заменихме ги с наши идеи, които приличат по мотив, по стъпка, неравноденен размер на фолклора и в текстовете, и в музиката, и стана нещо много интересно. Нарекохме го Бълканджи, като още от самото начало с Николай Баровски сме си говорили много пъти, дали не е възможно в един съвършен свят ние да хвърляме идеите, които имаме, които като някои от тях можем да доразработим ние, а другите, понеже нямахме още тогава, нямахме достатъчно време, да дадем някой друг да доразвие. Просто винаги мечтата ни е била по някакъв начин повече хора да се включат в развитието на тази идея. Ние учим кино. Ние правим този филмов форум по голяма нужда. Трябва да имаш трибуна, трябва да има къде да се показваш киното, трябва да има да си място, където да си сравниш изкуството с твои колеги. Трябва да видиш какво са направили и твоите колеги. И когато аз за първи път учих режисура, аз не познавах никой другите университет. Нямаше място, където да се срещнеш с тях и да видиш кой къде да учи, какво да учи и какво е направено. Първо решихме да направим фестивал и да покажем, че можем да направим такова нещо. И си оборудвахме едно сравнително професионално монтажно студио, което всъщност е отворено и може да се ползва безплатно от почти всеки. Трябва да имаш някакъв проект и трябва да имаш някаква мотивация за това да го направиш. Трябва да ни убедиш, че имаш нужда от това нещо. Опитваме се да говорим за свободното изкуство или за изкуството изобщо, като за тази му изначална форма, в която бизнеса и парите нямат значение. Идеята за свободна култура в някаква степен поставя идеята пред автора. Поставя идеята в среда, в която тя да може да бъде свободно доразвита. Говорейки за свобода, която според мен е основната ценност на изкуството, няма според мен изкуство без свобода. Самото наименование на това нещо е толкова силно и някакси абсолютно чели задължително като глътка въздух някакси за изкуството в България звучи. Защото Център за свободна култура е наистина нещо, от което тази държава в момента се нуждае страшно много и най-вече младите творци, които според мен са въобще и бъдещето естествено на изкуството. Артист трябва да се види от възможно най-много хора. Не само да се види, да се чуе и така нататък. Безгладни чистилите камбурси ръвъпцатваха и тръцваха в шторите. Съвсем просто бяха шкан в шторите. И отма ръвъпцатваха пръсурци. C3 е център за свободна култура. C3 е разделена лаборатория на фотолаборатория, на мобилна аудиолаборатория,
сцена, която е модулна, която може да обслужва както театрални представления, така и физикал театър и други гранични нови форми, сценични, изпълнителски. Има видеолаборатория, има киносалон с 33 места. Сцената просто ще бъде едно голо пространство, където на различни модули ще може да се прави различна сценография всеки път. Една от стаечките, която аз съм си дефинирал и която смятам да изтикам и да се случи, това е един проект наречен Simple Studio. С още 3-4 фотографии на практика имаме амбицията да направим едно фотографско студио, което да бъде свободно достъпно като техника и оборудване за всички млади фотографии, които искат да се изявяват в него. Ще даваме възможност абсолютно пълното оборудване на това фотографско студио, което ние направим и съответно нашето лично време около това студио за различни таланти, които да могат да снимат там, да работят с модели или по друг начин. Като накрая ще им гарантираме и някаква форма на изява под вида на изложби и пък участие на техни фотографии в различни конкурси, показване в списания, с които имаме контакти и така нататък. Младите хора в България, наистина младите творци, нямат място, където да творят. Това е факт. Театрите в България и най-вече в София, защото аз съм в София, се работят само с едни и същи хора в продължение на много години. Много е трудно да се пробие системата, да се влезе в един театър, да се създаде едно представление, което е представление от нов тип, модерен театър. В никакъв случай не говоря за алтернативен театър, аз говоря за наистина един абсолютно модерен театър, който е доста голям фактор в Европа, а в България него все още някакси го няма. И то е точно заради това, че театрите робуват все още на една много архична система, която не допуска млади творци, режисьори. Развитите страни, то в случай не е така наречените развити страни, а те наистина са по-развити от нас социална гледна точка, гражданска гледна точка. Пространства, които са изоставени, се дават без найем или без някакви, без да се закупуват на художници, на артисти, на организации, които да ги превърнат в културни центрове или дори в ателиета. Значи такава практика съм виждала в Амстердам, в Германия. Въобщето не съм виждала такова. В Словения. В смисъл, по-добре ли е да минава, да има една разрушена сграда на главна артерия в града или на неглавна артерия в града, отколкото един функциониращ център, нищо, че общината няма да взима пари за него или няма да го продава, или няма да се забогатяли, но града става по-красив по някакъв начин обществото по-пълноценно, защото се дава глас на артисти или на хора или на организации, които по друг начин не могат да си го позволят. Аз предполагам, че ще бъде и лесно и трудно. Нека започнем с трудното. Струва ми се, че ще бъде трудно, защото това, което вие правите, се опитвате да наложите една концепция за това какво е култура, която е много различна от идеята за култура, с която работят институциите, към които евентуално ще се обърнете за някаква подкрепа. А пък лесно се надявам да бъде, защото ми се струва, че идеята ви е заразителна и се надявам да има много хора, които ще се включат по един и друг начин и ще ви помогнат с това, с което могат всеки един от тях. За мен има два основни въпроса. Значи първият е, защо е нужен този център? Това не е въпрос за мен. Аз имам отговорите, но това е по-скоро публичен въпрос, когато представяш тезата. А вторият въпрос е, откъде биха дошли парите за него, който е по-важен. Защото първият отговорът е, мисля, че априори. Но все пак се спрямо. Защо? Първо, защото не влиза много проблеми в областта на културата. Те са много различни, те са качествени. И много заряд. До толкова, доколкото те са преживяли повече, отколкото тези преди тях. За 10-15 години нещата се промениха динамично в това общество, а от тях очакваме те да го изразят по някакъв начин с това, което чувстват, това, което искат да правят. Те обаче нямат сцена за изява. А много хора, които завършват, независимо дали завършват театралната академия,
депутати, кои са дизайнери, но за последни си идеи, които трябва да чакат до вида да бъдат осъществени. Едно такова свободно пространство би дало тази възможност по един най-ефективен начин. Нещо, което може да създаде условия за приемственост. Нещо, което само стоейки на едно място, да създаде основа за движение. София е такъв тип град, че има, за разлика от тези градове, които са бързи, София е не само бърз, но и нервен и изнервен, изнервящ град. Значи има бързи градове, които са много релаксирани. Които са бързи, техния ритъм е бърз, но те депресират. Докато София е в момента в такава фаза, в която по-скоро депресират. Затова може би би било добре, ако това по някакъв начин действа и този културен център да е място и за такъв тип релакс, и за такъв тип освобождаване от тази истерия, да, да. Абсолютно наложително е да се създаде едно място, според мен. Агресивно би го нарекла, в което млади хора да се борят и да налагат нови идеи и нови търсения, което го няма в театрите в България в момента. И ако го има, то е като някаква частица самостоятелна, някъде случайно. Тоест, не се провежда като политика. Докато едно такова място, което би се създало като Център за свободна култура, според мен неговата политика би била точно тази, да прокарва пътя на новото изкуство, на новия театър, на новото кино, на новите хора. Може да се появи център някъде друга, в България и по света. И принципно се надяваме искрено, че с тази идея ще опитаме да провокираме много наши партньори в чужбина, които да започнат да правят такива неща с нас или самостоятелно. Няма невъзможно. Няма невъзможно неща. Въпросът е, че системата по някакъв начин определя някакви правила, по които ти трябва да вървиш. А творецът има нужда от свобода. Има нужда от това да се разгърне и да не се съобразява много с чисто конвенционални, някакви наложени вече рамки. Свободната култура няма естетически граници. Тя няма естетически ограничения. Но тя има етически норми. Защото за мен такова място е много комуникативно място, много концентриращо място на хора, които неистово искат да случат идеите си. Тези различни лаборатории много по-лесно ще могат да случат съвременни форми на изкуство и да развиват. Както и да обучават. Падат формално. Да. Хубавото на този център е точно заради това. За да създаде комуникативна среда, творческа, тя да предизвиква като лавина непрекъснато творчески импулс. Просто много хора наистина искат някъде някой да ги види. Това са точно този некомерциален тип творци, които правят изкуство заради самото изкуство. И ако ние не съхраняваме процеса, ако ние нямаме свободен, лесен достъп до тези ресурси на миналото, минало дори тази секунда, която в момента изчезна, мисля, че губим на бъдещето. Искам да участвам в някакви филми, аз ще продължа да се занимавам с това. Да продължавам да се боря за някакви независими театрални проекти. Но
но си мисля, че, това, че се събрахме заедно, тази фондация и нейното учредяване, е нещо, което е много важно в моя живот. Така се оказа. И все повече така, но си мисля, че няма връщане назад. Убеден съм, че има хора, които действително ще погледнат свободно на нещата. Действително ще си кажат, окей, това е моментът. Един такъв център би трябвало да бъде в състояние да събере всички онези сили и енергии, които все още не са обуздани и все още не са намерили някакъв канал, по който да се движат. Убеден съм, че един от големите потенциали на този център ще бъде това, че той ще се опита да свърже хора. И то ще се опита да свърже хора без оглед на граници и на норми. Това е. Въобще не става дума за това да не има нужда. Става дума по-скоро... дори аз въобще не искам да се натоварвам с това, да се измисля някакви причини, защо на всяка цена, политически, социално. Не. Просто човек трябва да може да погледне свободно на една идея. Естествено въпросът е: Do you see free?